strong. Let the poor say, I am rich. Let the blind say, I can see. He's the work of the Lord, He has done in me.
Halleluja. Många år sedan, över 20 år sedan, Около 20 години вече Bill Uilsън Уилсън att Jesus är en verklig vän. че Исус е един истински приятел. Kanske den enda Може би verkliga единствения vännen. истински Andra vännen приятел. sviker. Всички други Och när приятели livet могат kan да se те hur изоставят, dystert, hur blekt независимо och колко hur tragiskt ut черен, som helst. тъжен е Jesus живота förvandlade hans ти. liv Исус може och да reste промени upp honom живота för ти. att Бог го vara издигна, vän за till да бъде приятел tusentals, на хиляди, tiotusentals десетки barn, хиляди деца, ungdomar младежи, som har fötts och които inte са haft се något родили hopp i и не са livet, имали inte надежда в kunnat живота, tänka sig någon не annan miljö са могли да kanske се än представят в друго обкръжение. brott, Освен kriminalitet, престъпление, prostitution криминалност, och knark. проституция Jag bara и tackar Gud för att han наркотици. reser upp Ние människor i благодарим vår на tid Бога, че Бог издига som хора в höjer sig нашето över време, mängden, които som се hör från издигат Jesus над och som kan множеството, förvandla människors liv. които могат да Bara променят prisa живота на Herren хората. för det. Нека да Halleluja. хвалим Господа Ge за това Jesus en нещо. applåd. Han är värd att Ръкопляскайте prisa. на Господа, Той е достоен да бъде хвален. Tack Jesus. Благодарим Ти, Tack Исус. Jesus. Благодарим Ти, Исус. Halleluja. Халелуя. Halleluja. Халелуя. Halleluja. Det är stor glädje för oss. За нас е голяма радост и голяма привилегия да имаме Бил Уилсън тук. Bara allom givet att han kommer. Han Ние всички се радваме, че той е тук. Той има много заед график, но ние благодарим на Бога, че той е почувствал своето сърце да дойде тук. И ние сега ще му дадем платформата, за да може той да сподели това, което Бог е вложил в сърцето му. И няма да е само тази вечер, цялата седмица. Исус ще ни докосне, ще отвори сърцата ни, ще направи нашите сърца по-голями и ще ни даде неща, които ние трябва да правим за другите хора. Вярвате ли това нещо? Бил за нас е голяма привилегия да бъдеш тук. Елай, сподели Божието Слово с нас. Амин. Благодаря ви. Благодаря ви. Моля, седнете. Well, it's always an expected thing when you're a guest speaker Когато си гостговорител, обикновено се очаква to say it's nice to be here, да кажеш, радвам се, че съм тук. because that's what guest speakers say. Понеже това казват гостговорителите. Let me just take a minute as a word of introduction. Но нека за минута да се представя. I have traveled every week for the last 22 years. За последните 22 години съм пътувал всяка седмица. Besides pastoring the church in New York, И освен, че пастирувам църква в Ню Йорк, the traveling has been a very large part of what I do. пътуването е било голяма част от това, което аз правя. And I'm going to say something right now that some of you may not understand. И сега ще кажа нещо, което някои от вас може би няма да разберат. But I'll probably say a lot of things that some of you won't understand. Но навярно ще кажа много неща, които някои от вас няма да разберат. In the different travels to different countries, По време на различните си пътувания до различни страни, I'm going to pick my words carefully here. I don't usually, but I'm going to today. искам да бъда думите си много внимателно. Обикновено не го правя, но тази вечер ще го направя. I obviously meet all kinds of people. Разбираемо е, че срещам всякакви видове хора. That's a good thing, И това е добро нещо, for the most part. в по-голямата си част. Very seldom do you instantly feel a camaraderie, kind of a connection with somebody. Но много рядко ти чувстваш едно моментално съработване с някой. I live a very different kind of a life. Аз живея доста различен вид живот. I do not live out in a nice neighborhood and then come into the ghetto. Аз не живея в едно добро обкръжение и след това да отивам в гетото. I live in a warehouse in Brooklyn, New York. Аз живея в склад в Бруклин, Ню Йорк. And after you've seen 21 people murdered in front of you, И след като си видял 21 човека да бъдат убити пред теб, your thinking changes. твоето мислене се променя. I don't think like most people because I don't live like most people. Аз не мисля като повечето хора, понеже не живея като повечето хора. Doesn't mean anybody's right or wrong. It just means we've made different lifestyle choices. Това не означава, че някой е прав или не е прав. Просто сме направили различни избори за живота си. Когато ви говоря тази седмица, I'm not a typical American speaker. аз не съм един типичен американски говорител. Thank God. Слава на Бога. I shouldn't have said that. Не трябваше да го казвам това. You know what I'm talking about, don't you? Но вие знаете за какво говоря, нали? За това ръкопляскате. If I was out there, I'd be clapping too. Ако аз бях на ваше място, и аз щях да пляскам.
It's just different, folks. I just live different. Различен съм хора, просто живея по различен And начин. because of that, И поради това, I would like to think that our level of communication is going to be a little bit different. бих искал да вярвам, че нашето ниво на взаимоотношение ще бъде по-различно. I said that to say that when you are a little bit different, Казах това, за да кажа, че когато ти си малко по-различен, you meet folks every once in a while. ти срещаш хора понякога. I'm not going to get weird here, so don't get nervous. Няма да ставам странен сега, така че не ставайте нервни. That you know they have the same kind of heart. И знаеш, че те имат същото сърце. I guess I can say this because I'm a pastor. Може би бих могъл да кажа това, понеже съм пастор. When you find those kinds of pastors, Когато откриеш този вид пастори, it's a rare treat. това е една истинска наслада. And I say this not because I feel like I'm obligated to say this. И не казвам това, понеже се чувствам длъжен да го кажа. That's the beauty about this point in my life. Това е красивата част на моя живот в този момент. I don't have to do anything. Аз не трябва да върша нищо. I'm old, I'm tired, and I'm cranky. Аз съм стар, уморен и разнебитен. That doesn't translate well. Трудно се превежда, нали? Разнебитен трудно се превежда. But when you find somebody that's got that same heart, Но когато откриеш някой, който има същия вид сърце, it's a rare treat. това е истинска наслада. And I want you to know that you have the man with the heart right here. И искам да знаете, че вие имате човека със сърцето точно тук. Благодаря ти, че си мой приятел. It's rare, folks. It's rare. Истина е. Don't ever take for granted what God is doing here. Не взимайте за даденост това, което Бог е направил тук. Because the day you take it for granted, it's gone. Понеже в денят, който го вземете за даденост, ще изчезне. Амин. Don't ever take this place for granted. Никога не взимайте това място за даденост, хора. We talk about the heart. Говорим за сърцето. We talk about what it takes to make a difference in our community, in our city. Говорим за това какво е необходимо, за да направиш разлика в твоето общество, в твоя град. I was sitting up here trying to figure out what it was that I wanted to talk to you about tonight. Аз седях тук и се чудих какво би трябвало да ви кажа тази вечер. Most of the time I'm not sure what I'm going to do till I actually get up here. Повечето пъти не съм сигурен какво наистина ще правя, докато не се кача на сцената. I'm sure you'll be able to tell real soon. Не съм сигурен, че скоро ще мога да ви кажа. Some stuff just doesn't translate, does it? Някои неща трудно се превеждат, нали? Просто не е същото. But in the few days that we have here together, Но за няколкото дни, които имаме заедно тук, I have prayed that this will be what we say in the Greek is a kairos moment. аз съм се молил това да бъде, както се казва на гръцки, кайрос момент. There's been times in my life when the kairos moment came and I missed it. Имало е моменти в живота ми, когато кайрос момента идваше, но аз го пропусках. That moment that becomes the turning point in your life. Този момент, който става повратната точка в твоя живот. And when I realized that I missed a few of those, И аз осъзнах, че съм пропуснал някой от тях. I pray God don't let me miss them anymore. И се моля, Боже, не ми позволявай да пропусна повече от тях. And it's been meetings like we're going to have here these next couple of days. И това са били събрания, като тези, които ние ще имаме сега тези няколко дни. И аз съм случвал това да се случва по целия свят. Ако ние търсим нещо, нещо ще се случи. И това не е просто едно говорене на проповедник, понеже аз не говоря по този начин. Аз вярвам, че добри неща ще се случват тази седмица. I wish I could speak your language because I really like to do a lot of just talking with people
Наистина бих искал да говоря вашия език, понеже много обичам да разговарям с хората. Всъщност, колко от вас могат да говорят и разбират английски? Трябва да знам това. Така че ти какво правиш тук горе? Не ме искаш? Не, искам те. Мога да вляза в проблем, така че по-добре стой тук горе. I figured most of you probably did, but I know that there's some that don't, so it's important to have my bodyguard here with me tonight. Видях, че множеството от вас разбират английски, но някой не разбира, така че по-добре да задържа тук горе моя бодигард. But I hope that I'll get a chance to spend some time and chat with some of you because I believe this is the beginning of something that is going to go much farther than just a series of meetings here. Но се надявам, че ще имам време да разговарям с хора от вас, понеже вярвам, че това, което сега започва, ще е нещо много по-голямо от просто да имаме събрание заедно. This is the brand new, the unveiling, is that a good word? The unveiling, the, what's a better word? Unveiling? It's a good word. I guess it's a good word. The book is now in Sweden. Whose child is this? Тази книга сега в Швеция казва се, чие е това дете. I guess whose child is this doesn't translate so that the new title is... Може би, чие е това дете трудно се превежда, така че кой го е грижа, кой се интересува. Така че ще видите книжарницата заедно с други книги, които съм донесъл. И ще можем да говорим за това малко по-късно. When you are confronted with something for the first time, когато бъдеш конфронтиран от нещо за първи път, a lot of people don't know how to respond. Много хора не знаят как да откликнат. When the disciples saw Jesus for the first time in his resurrected form. Когато учениците видяха Исус за първи път във възкресенската му форма, do you remember what Jesus said? Помните ли какво каза Исус? He said, "Fear not, peace be still." Той каза, не се страхувайте, мир вам. Now when he appeared to them the second time, когато им се яви втори път, do you remember what he said? Помните ли какво той каза? He just said, "Peace be still." Той каза само мир вам. Now, why didn't he say fear not the second time? Защо не им казва не се страхувайте втория път? Because the first time they saw him, even though they were expecting it, понеже първия път, когато го видяха, дори да го бяха очаквали, when he actually showed up, когато той им се яви, they were scared to death. Те бяха оплашени до смърт. Just like all of you would have been. Както повечето от вас биха били And they оплашени. were looking for it. А те го бяха очаквали. They were supposedly expecting it. Предполагаше се да го очакват. So Jesus said, "Fear not." Така че Исус каза, не се страхувайте. But see, the second time it was different, wasn't it? Но втория път беше различно, нали? They'd seen him once. Бяха го видяли веднъж. They knew it was for real. Знаеха, че е реален. So they weren't afraid the second time. И не се страхуваха втория път. For some of you, you're going to be confronted with something for the first time this week. Някои от вас ще бъдат конфронтирани от нещо за първи път тази седмица. And some of you may not know exactly what to do with this. И някои от вас може би няма да знаят точно какво да направят с това нещо. But when we get close enough to the needs of the people, но когато се приближим достатъчно близо до нуждите на хората, don't miss this. Не пропускайте това. When you force yourself to get close to the urgency of life, когато се насилиш да се приближиш до спешността, до проблемите на живота, svåra situationer i livet, the urgency of life will change you. Спешността на живота ще те промени. Because that's what the urgency does. Понеже това е, което спешността прави. Whether you want it to or not, it will. Независимо дали го искаш или не, ще те промени. Why do you think I still live in a warehouse in the ghetto? Защо си мислите, че все още живея в склад в гетото? I'm at that very interesting time in my life. I could pretty much live anywhere I want to in the world. Аз съм в този интересен момент в моя живот. Мога да живея където си поискам. But I've chosen to live there in Brooklyn in the warehouse. Why is that? Но съм избрал да живея точно там, в Бруклин, в склад. Защо?
It's the same reason why I still drive a Sunday school bus. Същата причина е защо все още карам автобуса на неделното училище. Now I pastor the largest Sunday school of any denomination in the United States. Аз пастирувам най-голямото неделно училище на която и да е деноминация в Щатите. But I still drive the bus. Но все още карам автобуса. Now most of you know that's not normal, folks. И повечето от вас знаят, това не е нормално. Senior pastors in America don't drive Sunday school buses. Първите пастори в Америка не карат автобуса на неделното училище. So how come I still drive the bus? Така че защо аз все още карам автобуса? We'll be answering some of those questions these next couple of days. Тези няколко дни ще отговоря на някои от тези въпроси. You see, when Thomas never could buy into the resurrection. It was way too abstract for him. Тома не можеше да разбере възкресението. Беше нещо абстрактно за него. Never made sense. Не го разбра. And when he confronted Jesus in Jesus' resurrected form, и когато той бе конфронтиран от възкресената форма на Исус, помните ли какво Исус му каза да направи? Той каза, вземи ръката си и я сложи къде? Сложи я в раните. Така ли? Помните ли? And when Thomas touched the wounds in the body of Christ, и когато Тома докосна раните в тялото на Исус, all of a sudden, изведнъж, the resurrection became clear. Възкресението стана ясно. The things before that were not clear suddenly were clear. Нещата, които преди не бяха ясни, изведнъж станаха ясни. And I'm looking you eyeball to eyeball tonight, and I'm going to tell you something. И аз ви гледам очи в очи тази вечер и ще ви кажа нещо. When you get close enough to touch the wounds in the body of Christ, когато се приближиш достатъчно за да докоснеш раните в тялото на Христа, it all changes, folks. Всичко се променя. Everything changes. Всичко се променя. Do you understand what I'm telling you? Разбирате ли какво ви казвам? The 35-year-old woman that used to live in Tampa, Florida. 35-годишната жена, която живееше в Темпа, Флорида. She was the pastor's assistant of a very large church in Tampa. Тя беше асистент пастор на една много голяма църква в Темпа. She got tired of church as usual. Maybe not tired of church. Maybe tired of Christianity as usual would be a better way. Тя се умори от обикновеното християнство. 1 year ago, преди една година, she quit her job as the pastor's assistant. Тя прекрати своята работа като асистент пастор, продаде си къщата, продаде си колата и се премести в Хаити. She now lives in a hut in the jungle in the north of Haiti. Сега живее в една колиба в джунглата в северна Хаити. Без електричество, no hot water, без топла вода. She's starting an orphanage and a metro sidewalk Sunday school in this village in Haiti. И тя започва неделно училище и приют за деца без родосирачите в Хаити. I don't know you people. Не ви познавам хора, but I know people. Но познавам хората. I've lived on the street all my life, folks. Аз съм живял на улицата през цялото си време, хора. I still live on the street. И все още живея на улицата. And everybody in this room has an invisible line. Всеки човек в тази зала има една невидима граница. For some of you it's here. За някой от вас е тук. For some it's here. За някой от вас е там. I don't know where yours is at. Не знам къде е вашата граница. But everybody here's got one. Но всеки от вас има граница. I said everybody. Казах всеки. Everybody. Всеки. And see, we pray for revival. We pray for a change. Ние се молим за съживление, молим се за промяна. And I think we're sincere. И мисля, че сме искрени. When I was younger, I wasn't sure. Когато бях по-млад, не бях сигурен. But I think by and large, most of our folks are sincere. Не мисля, че в множеството си повечето хора са искрени. Те искат да направят разлика. И те идват до тази граница. Но много малко от тях я прекрачват. Чудите ли се, защо е така? Аз съм си мислил за това през целия си живот.
Ако желаем промяната толкова, колкото казваме, че я желаем, защо тогава не прекрачваме тази граница? Понеже денят, в който я прекрачиш, целият ти живот се променя. Когато това момиче отиде в Хаити, знаете ли какво се случи? Тя прекрачи границата, нали? И тя няма да се върне обратно. Понеже когато си бил там вече, това те променя. Започнахме неделно училище в Манила, в Филипините. One of our sidewalk Sunday school sites will be in the garbage dump in San Pedro, a little south of the city. И едно от местата за нашето неделно училище ще бъде на едно бонище в Сан Педро на юг от града. Most of you know that's where the people actually live, in the garbage dump, not outside the dump. They actually live in the dump. Повечето хора знаете вие, че хората живеят вътре в бонището, не отстрани на бонището, вътре в самото него. Миналата година бях на едно пътуване там. И не казвам това, за да бъда драматичен, не се нуждая от това в този момент на живота си. Но имаше едно малко 5-годишно момиченце, с което нашите хора работеха. Родителите я бяха изоставили, никога не я бяха виждали, тя не живееше с тях. И ние вървяхме покрай бонището. And myself and the two other fellows found the little girl, the little 5-year-old girl. И аз и други двама от работниците намерихме това момиченце. She was laying face down in the garbage behind one of those tin metal shacks. Тя лежеше с очи към буклука зад един метален контейнер. Аз се наведох и я открих, отмахнах буклука от нея. And again, just have to understand why I'm telling you this, and you'll understand this in a few minutes. И трябва да разберете какво ви казвам. Ще го разберете след няколко минути. Нейното лице беше покрито с мравки. The ants had eaten the eyeballs out of her sockets. Мравките бяха изяли очните ябълки от очите. Now I'm going to tell you something. И ви казвам нещо. It's all logged away, folks, right here. Всичко е запечатано тук. Точно тук е запечатано в ума ми. Всичко е там навън. Ние дори не знаем за всичко, което е навън. И няма нужда да отидеш в Манила, за да видиш нуждите. Дори няма нужда да отидеш в Бруклин, Ню Йорк, нали? То е точно тук. So what kind of people cross the line to make a difference in people's lives? Така че какъв вид хора прекрачват границата, за да причинят разлика в живота на хората? I was speaking at a pastor's school in Dallas, Texas. Говорих на едно пасторско училище в Далас, Тексас. And I was at the book table just signing books and talking with people after the meeting. И след събранието аз давах автографи на хората, говорих с тях. There were two ladies at the book table and they were upset with me. Имаше две дами там, които ми се бяха ядосали. All that unusual actually. И също това не е нещо необичайно. I have two gifts in life. Имам две дарби в живота си. I drive a Sunday school bus. Карам автобуса на неделното училище и ядосвам хората. Това е което правя. И съм много добър и в двете неща. Well, these ladies were upset with me. И тези дами ми се бяха ядосали. Но сега ще се опитам да ви обясня защо те се бяха ядосали. Те не можеха да разберат защо.
I still chose to live in that neighborhood. Didn't make sense to them. Все още аз избирам да живея в това обкръжение. Просто не го разбираха. Два пъти съм бил намушкван с нож, носът ми бил чупен 3 пъти, 2 пъти съм бил с мозъчни сътресения, реброто ми било чупено, бил съм стрелян в главата и в гърба. And they couldn't figure out why, after all that's happened, why I still live there. Didn't make sense for them. И те не можеха да разберат защо след всичко това аз все още избирам да живея там. And you know, I'm old enough to know there's some things you just can't explain to people. И съм достатъчно възрастен, за да разбера, че има неща, които не можеш да обясниш на хората. Просто не можеш да го направиш. It's like trying to teach a pig how to sing. Все едно да научиш едно прасе как да пее. You can't do it and it just annoys the pig. Не можеш да го направиш, просто знаеш, че това си е прасе. I kind of felt like that's where I was at with these ladies. И горе-долу така се чувствах, когато бях с тия две дами. No disrespect, but you know what I'm saying. Не искам да говоря с неуважение, но така се чувствах. And you ever been there, Pastor? You know what I'm saying. Бил ли сте в това състояние, пасторе? And I think the thing that had bothered this one lady the most. И мисля, че нещото, което беше притеснило тази дама най-много, in my session about something that had happened the week before in Brooklyn. Че разказвах една история в сесията си за нещо, което се беше случило предишната седмица в Бруклин. I had just done a funeral for a little Puerto Rican boy that went to our Sunday school. Бяхме едно погребение на едно малко момченце от Пуерто Рико. Kid was about 6 years old. Детенцето беше на около 6 години. He didn't ride the bus I drive, but he had been going to the Sunday school for a couple of years. И той не пътуваше в моя автобус, но ходеше на неделното училище за няколко седмици. We used right around the corner from the church. И аз дойдох до погребалната зала, която беше близо до църквата. И стичах на горния етаж, където те оправяха телата. And the lady that owns the funeral home, she looked at me and she said, "We have no clothes to bury this little boy in." И дамата, която е отговорна за погребалната зала, ме погледна и каза: "Нямаме дрехи за това малко момченце." So I ran back to the church where we have some used clothes. I don't know what you guys call it, clothes closet or. Така че аз изтичах към църквата, където имахме дрехи втора употреба. And I got a little shirt, little pair of pants and some shoes. И взех една малка риска, малки панталонки и чифт обувки. I ran back to the funeral home. И изтичах обратно към погребалната зала. And I was helping this lady dress this little dead kid. И помогнах на дамата да облече това малко детенце. And I don't know if any of you have ever done anything like that. My guess is probably not. Не знам дали някой от вас е правил такова нещо. Предполагам, че може би не сте правили. Maybe some of you need to try that sometime. Може би някой от вас трябва да го пробват понякога. Това ще промени начина ви на мислене. Нали? But my guess is most of you will never do that. Но предполагам, че повечето от вас никога няма да го направят. So we're dressing this little dead kid. Така че ние обличахме това малко дете. I'll try to explain this to you the best way I can. И ще се опитам да ви го обясня по най-добрия начин, по който мога. Имаше белези тук на обратната част на дланта му и на дясната част на лицето му. And they looked like dig marks, gouge marks. И те бяха едни дълбоки белези. And I turned to the lady, the director of the funeral home, and I said, "You didn't do a very good job of fixing the body." И аз погледнах тази дама, директорката на погребалната зала, и казах: "Не сте се погрижили достатъчно, за да оправите това тяло." And she said, "You still don't know what's happened here, do you?" И тя каза: "Ти не знаеш какво наистина се е случило, нали?" I said, "No." И аз казах: "Не." She said, "That's why nobody from the family is here." Тя каза: "За това никой от семейството не е тук." And I thought it was strange that no one was there. Аз си помислих, че е странно, че никой не беше там, и тя ми каза какво се бе случило. The mother, who was a drug addict, майката, която била наркоманка, had hit the kid in the back of the head with a baseball bat. Беше ударила с бейсболна бухалка детето по черепа. Беше спукала черепа му и така го беше убила. But they left him laying dead on the floor all night. И за цяла нощ го оставили мъртво на пода.
And they had a bunch of cats in the house that they hadn't fed. И в къщата имало една група котки, които не са били хранени. И тези котки бяха яли от ръката и лицето на момченцето, затова изглеждаше така. И в този момент аз реших, независимо дали някой дойде или не, ние ще имаме погребение за това дете. Which we did, and as we were ready to leave, his grandmother showed up. И когато се приготвихме да напуснем, бабата на това дете дойде. And she said, "You're Pastor Bill." И каза, ти ли си пастор Бил? Да. She said, "I came here to tell you something." Тя каза, дойдох, за да ти кажа нещо. Apparently the kid had been living with the grandmother off and on for a couple of months. Оказа се, че момченцето е живяло с баба си от време на време. She said every time that kid came home from Sunday school. Тя каза, всеки път, който това момченце се връщаше от неделното училище, and say, "Grandma," то винаги влизаше в апартамента ми и казваше, бабо, искам да се върна там следващата седмица. They tell me they love me there. Те казват, че ме обичат там. I think they love me. И мисля, че наистина ме обичат. And she said, "I just came here to tell you thank you." И тя каза, дойдох тук само за да ти кажа благодаря. She said, "None of us ever loved him. He was more trouble than he was worth." Тя каза, никой от нас не го обичаше, той създаваше много проблеми. But I thought I just needed to come here and tell you thank you for loving him. Но си помисля, че трябва да дойда тук и да ти кажа благодаря ти, че си го обичал. And I was trying to communicate this to this pastor school audience in Dallas. И се опитах да комуникирам, да предам това на пасторското училище в Далас. И да комуникираш не винаги е най-лесното нещо. And these two ladies were upset with the situation, upset with me living there, and they were just upset. И тези две дами бяха ядосани на ситуацията, ядосани на това, че живеят още там. Просто бяха ядосани на всичко. Doing my best to be nice, because I'm the guest speaker. И правя всичко възможно да съм учтив, понеже бях гост-говорител. But I live in New York City. Но живея в Ню Йорк Сити. And there's kind of a line there too for me. И знаете, има граница и за мен. And I don't know, psychologists say what? Women have to say, I think, 12,000 words a day. И психолозите казват, че една жена трябва да изговори 12,000 думи на ден. And it's like this was a night service. И онова беше вечерно събрание. So I guess this lady hadn't got her whole 12,000 words in yet. И вероятно тази дама все още не беше изговорила 12,000 думи за деня. And I was going to get the rest of the 12,000 whether I wanted them or not. И аз трябваше да получа остатъка от тези 12,000 думи, независимо дали го исках или не. And she just wouldn't let it go. She just was. И тя въобще не спираше, продължаваше. She was just going. It wasn't good, folks. It wasn't pretty sight. Не беше много приятно. So I'm on this side of the table. И аз съм зад масата. And it was the two of them, but the one was kind of the. She was kind of the talker, and the other one was her assistant, I guess. I don't know. И те бяха двама, едната беше говорителката, пък другата и беше асистент, нещо подобно. And she was just. И тя през цялото време така ме сочеше. So I'm about at my wit's end here. Så jag höll på att komma till gränsen. But I see out of the corner of my eye this old man down this end of the table, and he's watching me. Но аз видях с очите си един възрастен човек, който ме наблюдаваше. And the old man walks around the table like this. Възрастният човек заобиколи масата. And he comes up to this lady, the talker. И дойде до тази жена, говорителката. And he does the finger in the face trick. И направи този трик с пръста в лицето. Which I thought was kind of cool for an old guy. И си мисля, че това е доста благородно за един възрастен човек. And he goes, "Lady." И той каза, госпожо. He said, "You will never understand what this man does." Той каза, ти никога няма да разбереш какво прави този човек. Because you don't have a shepherd's heart. Понеже нямаш пастирско сърце. He said, "You need to just shut up, leave him alone, and get out of here." И той каза, мълкни, остави го на мира и да напред на място. I thought, if this doesn't work, ain't nothing going to work. И аз си помислих, ако това не проработи, нищо няма да проработи. I don't think she knew how to respond. И мисля, че тя не знаеше как да откликне на това. Тя просто така реагира. And then she turned around and just тя се обърна и изтича навън, беше ядосана. I thought, well, praise God. И аз си помислих, слава на Бога.
I didn't think much more about it till I got back to the hotel that night. Jag tänkte inte mer på det förrän jag kom tillbaka till hotellet. And I thought, now why did what the old man say to her? She responded the way she did, but she wouldn't respond to me. Och jag undrade varför gensvarade hon på det sättet hon gjorde till den här gamla mannen, och hon gensvarade inte till mig. Didn't make any sense. Jag förstod det. I couldn't get her to listen to me, but what he said clicked something in her head. Jag kunde inte få henne att lyssna på mig, vad jag sa, men det He said I had a shepherd's heart. Han sa att jag hade en herdeshjärta. He didn't know me. He heard me speak once. Han hörde mig tala en gång. I never spoke to him. Jag hade aldrig talat med honom. Now how did he come to that? What gave him that idea? Where did he come up with that? Hur kom han på det? Hur kom han upp med det? See, if you've been around church any length of time, om du har varit i församling under någon längre tid, you grow up with certain definitions for certain terms. Så får du vissa definitioner för vissa begrepp. The term shepherd's heart. Och den här termen är herdehjärta. We usually use that to explain the pastor. Använder vi vanligen för att förklara vad pastor är. The heart of the shepherd, the heart of the pastor. Herdehjärtat är pastorns hjärta. But that's not the way he used it when he was talking about me. And I knew that when he said it. Men det var inte så han använde det ordet. Och jag visste att det var på ett annat sätt han menade. It captivated me. Och det här fångade mig. I got back to New York. Jag åkte tillbaka till New York. Started going through my commentaries and study books. Jag började titta i mina böcker och kommentarer. Started looking up everything that had to do with sheep, shepherd, heart. Allt som hade med får och herde och så vidare. I couldn't find anything that made sense. Och jag kunde inte hitta någonting som gjorde det förståeligt. You know, the parable of the 99 sheep and the one that didn't fit the situation. Och det berättelsen som Jesus berättar om de 99 fåren som han lämnade för att hitta det ena, det stämde inte heller. 23rd Psalm, Lord is my shepherd. 23 psalm, Господ е пастир мой. Не беше подходящ. And you know, if you ever try to find something and you just can't find it and you just can't make it make sense. Опитвал ли си да откриеш нещо и да не можеш да го откриеш това нещо? It's kind of where I was. В това състояние I was бях. just about ready to give up. И бях готов да се предам. And I found one last verse. И открих един последен стих. And I thought, и си помислих, maybe, I don't know, but може би, не знам, но може би. And if you can see this tonight for a couple of minutes, и ако можеш да видиш това за няколко минути тази вечер, ако можеш да видиш това, което писателят е написал, понеже не е достатъчно да чуеш това нещо. You've got to see it. Трябва да го видиш. That really is what communication is, folks. И всъщност това означава комуникация. The world does not listen to us. They are watching us. Världen lyssnar inte på oss, de tittar på oss. See, now we all know that intellectually. Vi vet det intellektuellt. But if you can see this, if you can see what the writer was saying. Men om du kan можеш да se vad видиш това, författaren което säger. писателя казва. Does that make sense? Do you understand? Разбирате ли какво казвам? Some of you don't. Някои от вас не разбират. All right, let's do this. Нека да направим това. You're going to have to watch me close on this. Сега ме наблюдавайте внимателно. Everybody take your fingers like this. Всички да си сложат така пръстите. Got it? Разбрахте ли? Now I want you to take it and put it right here on your chin. И ги сложите тук на брадичката. On your chin. Сложете ги на брадичката. На брадичката. Did you say chin? Каза ли брадичката? Lägg dem här på hakan. See? Виждате ли? She got it. Pastor's wife got it. Пасторската съпруга го разбра. You did not put it. Вие не ги сложихте на брадичката. Du la den inte på hakan. You put it on your chin. А ги сложихте на бузата You си. said chin? И какво каза? Буза или брадичка? Първият път? Буза. Втория път го разбра. See? Now the reason why you put it here instead of Причината, where I поради said, която ги сложихте на бузата, не там, където аз казах, istället för det jag sa vissa andra gånger. is because you didn't do what we said. You е did what we понеже said. вие не направихте това, което казах, а това, което ме видяхте да правя. Make sense? Разбирате ли? That's communication. Това е комуникация, хора. People are not listening. Хората не слушат. You're not even listening. Дори вие не слушате. It's a little depressing. Det är lite Малко е deprimerande. депресиращо.
People do not listen, they watch. 83% of everything we learn comes through our eyes. Хората не слушат, те наблюдават. 83% от това, което научаваме чрез гледане. If you can see what the writer is saying, ако можете да видите това, което писателя казва, in relationship to the people that he wrote it to, I relation till människorna han skrev till. and we can relate that to us today, Om vi kan relatera det till oss idag, I think maybe you'll see what I'm trying to communicate. så kan du kanske försöka se vad jag försöker kommunicera till dig. It's in one of the minor prophet books. Det står i en av de mindre profeterna. It's over the book of Amos, chapter number 3, I Amos kapitel 3. verse number 12. Vers nummer 12. One verse. En vers. It's not a complete story. Det är inte en hel berättelse. It's an illustration. Det är en illustration. It's not written in a parabolic form. It's not a Не е parable. Det står написана inte som като en liknelse, притча, för не det е är inte en притча. liknelse. It's one interesting illustration, but if you can see it tonight, I think you'll understand where we're going. Det Това är е en една intressant illustration. Men om du kan se илюстрация, den но ако ikväll så разберете fattar тази du vart вечер, vi ще är på väg. разберете на къде сме In тръгнали. this illustration that the old prophet is using, В I den тази här illustrationen илюстрация, som profeten която пророкът it's an използва, illustration about a lion and a lamb and a shepherd. Det är en illustration av ett lejon, om ett lamm och en herde. агнец And for и whatever чар. reason, we don't know why, because it's not clear. Och vi vet inte И ние не varför, för det är знаем inte защо klart. се случва това, But the понеже не lamb е gets ясно. caught in the jaws of the lion. Men Агнето lammet бива blir хванато fångat в i lejonets челюстите на käftar. лъва. Doesn't say why. Не står се inte казва varför. защо, Doesn't say how. Det не står се inte казва hur. как. But the prophet sees this lamb caught in the jaws of the lion. Но Men пророкът profeten вижда ser това lammet агне fångat хванато i от lejonets челюстите на käftar. лъва. We don't know all the details. Ние не vet inte знаем alla всички detaljer. детайли. We don't know how it happened. Не Не vet знаем hur det как се е hände. случило. It would be like if there was a car accident out front of the church. Det Все är едно, som om ако vi има hade една en автомобилна bilolycka utanför катастрофа пред kyrkan. църквата, Somebody's not wearing their seatbelt. Någon har някой не си inte е сложил bälte på колана sig. They get thrown out of the car and they're laying in the middle of the street. De и те kastas биват ur bilen изхвърлени och от ligger på колата и gatan. лежат там на We're not улицата. going to run over to this guy laying in the street. Ние and няма say, да whose изтичаме fault is към this? този Vi kommer inte човек springa там, fram който till лежи killen som на улицата ligger и да på попитаме, gatan och чия fråga, беше vems fel är вината. det här? Is this your fault? Är det Кой ditt ли fel? беше вината? Why weren't you wearing your seatbelt? Защо не си Varför беше hade du сложил inte колана? säkerhetsbältet på dig? Are you stupid? Глупав ли си? Are you drunk? Är du Глуп ли full? си? What's wrong with you? Vad är det Какво för не fel е på dig? наред с теб? No, we're not going to do it, are we? Ние Nej, vi няма kommer да inte göra направим så, това, eller hur? нали? Some Pentecostal people might, but not all of them. Някои петдесятни хора биха го направили, но не всички от тях. Part of the deal. This lamb is caught in the jaws of the Det lion. här Това landet är агне е fångat i хванато от lejonets käftar. челюстите We на don't know лъва. how it happened. Ние vet не inte знаем hur det как се е случило. And the shepherd comes upon the scene and he sees the lamb caught. Och herden kommer Овчаря och han идва ser на lammet сцената fångat. и вижда агнето как е He's хванато. got two choices. И Han той har två val. може да направи два избора. And I'm going to tell you this. Jag ska berätta det Ще ви här. кажа това нещо. As much as I may not want to, Även om jag kanske inte Независимо дали го искам или не. because as a guest speaker, I'd really like, because I really like him and I don't like anybody much anymore. Понеже наистина харесвам него и не Som харесвам gästtalare, никой друг, jag tycker но verkligen харесвам om него. honom, pastor, och jag tycker inte om så många längre. It's just true. Det är bara Истина sant. е. When you guys walk out of here in a few minutes, När ni Когато går вие хора ut излезете härifrån от om тази några зала minuter, след няколко минути, you're going to have two choices, and that's pretty much it, folks. så ще har имате ni два избора и två това е val. твърде Val mellan много. två möjligheter. And I don't care what anybody else tells you, it's pretty much two. И не ме интересува какво другите ви Och, казват. det spelar Това ingen roll vad избора de е säger, твърде för det är så. много. I wish it was more, but it's not. Jag önskar Бих det vore искал да са mer än повече, två но не са. möjligheter, men det är inte det. The shepherd sees the lamb caught in the jaws of the lion. Herden Овчаря ser вижда lammet fångat агнето i хванато в lejonets челюстите käftar. на Now he лъва. can look at it and say, I've never been trained for this. Той може Han да kan го titta på погледне det и och да säga, каже, "Jag har никога не aldrig съм бил tränat för обучен det." за I've такова never нещо. been in this situation before. Никога har не aldrig съм varit бил i в den här такава situationen ситуация förr. преди. I've never read about this in the shepherd's manual. Никога aldrig не läst съм om det här i чел в herdens наръчника manual. за пастори за това. And maybe my time would be better spent dealing with those that have not been caught. Och И може би kanske ще jag си skulle прекарам använda времето mitt tid по-добре с bättre genom тези, att които vara не med са dem som хванати в inte har blivit челюстите fångade. на лъва. And just walk away. И просто да се замине. Gå iväg. Or the shepherd could look at it and say, I've never been here before. Eller И herden овчаря kunde може se да på погледне и lammet да och säga, каже, jag har никога aldrig не varit съм här бил förut. тук I have преди. no experience in this. Jag har Нямам ingen опит в erfarenhet това i det нещо. här. I've never read about this in the shepherd's manual. Jag har Никога aldrig не läst съм om det чел här за i това в herdens manual. And наръчника maybe за my time пастори. would be better spent back with the ones that are not caught. Och И kanske може би skulle använda моето време tiden би било bättre прекарано med de som по-добре с inte har тези, които не blivit са fångade. хванати. But I can't just
walk away. Но не мога просто да си отмина. Have you ever wondered what makes the difference between those two kind of people? Някога чутили ли сте се какво причинява разликата между тези два вида хора? Now, I've been in the ministry, folks, 32 years. За 32 години съм бил в служение, хора. I've seen it all. Видял съм всичко. Twice. По два пъти. At least twice. Поне по два пъти. And when I was a young man, и когато бях млад мъж, I never could figure out what made the difference between those two categories of people. Никога не разбирах какво причинява разликата между тези два вида хора. Same church, същата църква, same teaching, същото поучение, same leadership, същото водачество, same culture, същата култура. All the factors are the same. Всички фактори са едни и същи. The training is the same. Обучението е едно и също. But there's always this two separate individual groups of people. Always. Но винаги има тези две отделни групи хора. It's what we teach in pastor school. We call it the 80-20 rule. И това е което ние получаваме в пастирското училище. Правото за 20 и 80. Някои от вас знаят за него. In most churches, повечето църкви, 20% of the people 20% от хората end up doing 80% of all the work. вършат 80% от цялата работа. Now that changes a little bit, but by and large, it's pretty accurate straight across the board. И това се променя мъничко, но погледнато глобално е истина. Now we have 20,000 a week in Sunday school. Имаме 12,000 на всяка седмица в неделното училище. That's just the kids 12 and under. И в тази бройка не влизат тинейджерите и възрастните, само децата от 12 и We have 120 full-time paid staff. Имаме 120 платени служители. människor som är betalda och avlönade. 400 volunteers. 400 доброволци. That sounds like a lot. И това звучи много. But percentage-wise, folks, но погледнато от процентна страна не е много, нали? See, even in what I'm doing, the law, that 80-20 rule, still technically is in effect. Така че и дори в това, което аз правя, това правило за 20-80 е валидно. So what makes the difference between this little minuscule group of people така че какво причинява разликата между тази малка групичка от служители and this huge group of people и огромната група от хора, through the works of that 20%. които обичат да живеят безгрижно на гърба на тази 20%. Now 20%, they always seem to just rise to the occasion. Тези 20% винаги откликват на случая. That's why that 20% always looks like they're on drugs. Затова винаги тия 20% изглеждат все едно са взели наркотици. Maybe they are, I don't know. Може би са взели, не знам. За да могат да свършат всичко. Because they're crazy. They're maniacs. They're always there. It's moving. Понеже те са винаги там, те са маниаци, винаги се движат. Did you ever wonder? Чутили ли сте се някога? I've always wondered that. It never made sense. Винаги съм се чудил, никога не съм го разбирал. The shepherd sees the lamb caught in the jaws of the lion. Овчаря вижда агнето хванато в челюстите на лъва. And in this one simple illustration, he just moves. И тази семпличка илюстрация, той просто се задвижва. It's almost like it's an instinct. Все едно, че има инстинкт в него. Did you ever notice that with some folks? Забелязали ли сте нещо? Каквото и да трябва да се направи? Тия хора са просто там. Това е като инстинкт. Те просто се задвижват. When my mother left me on a street corner when I was a kid. Когато моята майка ме остави някъде на улицата, когато бях малко момче, it was a very difficult time in our family's life. Беше много трудно време в живота на моето семейство. My father was gone. Моя баща беше заминал. My mother and I were walking down the street one day. Един ден аз и майка ми си ходихме по улицата. And we sat on this culvert going over this едно мостче. Едно мостче. En bro, en kulvert över ett dike. And we sat there for a little while, and she got up. Ние си седяхме там известно време и тогава тя стана. She looked at me. Погледна ме. And she said, I can't do this anymore. И каза, не мога да върша това повече. She said, you wait here. Тя каза, почакай тук. She turned around and she walked off. Обърна се и тръгна. And I sat there for 3 days. И аз седях там 3 дни. And she didn't come back. И тя не се върна. She never did come back. Тя никога не се върна. They found her dead in the street about 11 years ago. Преди около 11 години я откриха мъртва на улицата. And I remember sitting there for those 3 days. И аз си спомням как седях там тия 3 дни.
Finally, after 3 days, най-накрая след 3 дни, a neighbor of ours stopped. един наш съсед спря. He was a Christian man. Беше християнин. He picked me up. Той ме взе. And that day, този ден, not the next day, не следващия ден, that day, а този ден, picked me up, paid my way, and sent me to a Christian youth camp. Взе ме, плати ми пътя и ме прати на християнски лагер. Now remember, I've never been to church in my life. И помнете, никога не бях ходил на църква в моя живот. Никога, дори веднъж. And I'm sitting in the back corner of this chapel auditorium in this youth camp. И аз седях в задния ъгъл там в църковната сграда. It's a Wednesday night. Сряда вечер. And the preacher says, if you need Jesus, come to the front. И проповедника казва, ако се нуждаеш от Исус, ела напред. Now that's about as abstract a thing as the little kids ever go here in his life. Това е най-абстрактното нещо, което едно малко дете би могло да чуе в живота си, нали? I don't know what he's talking about. Аз не знаех за какво той говори. But I knew I needed something. Не знаех, че имам нужда от нещо. And I remember, I got out of my seat. И се спомням, аз станах от мястото си, дойдох тук отпред. Some of you may get this, some of you may not. Някои от вас ще го разберат това, някои от вас няма да го разберат. There was a bunch of kids that responded to the invitation that night. Имаше цяла група деца, които откликнаха на поканата тази вечер. And I remember I was kneeling over here on this side. И си спомням, че бях коленичил от тази страна. И трябваше да се молим. But I didn't know how to pray. Но аз не знаех как да се So моля. I'm just sitting there watching everybody. Аз просто седях там и наблюдавах всички. But I noticed something. Но забелязах нещо. Every other kid that had responded to the invitation. Всяко друго дете, което беше откликнало на поканата, every kid had a counselor praying with them and leading them to the Lord. с всяко дете имаше съветник, който му даваше съвет и говореше до Господа. Every kid had a counselor except me. Всяко дете имаше съветник, освен аз. And it took me a couple of days of asking questions before somebody was honest with me. И няколко дни задавах въпроси, докато някой се намери да бъде честен с мен. You know why I didn't have a counselor? Знаете ли защо нямах съветник? See, I still had the same clothes on that they picked me up off the street in. Аз все още бях по същите дрехи, с които ме бяха взели от улицата. Because I didn't have any other clothes. Понеже нямах други дрехи. It was an old, dirty, white, holy T-shirt. Това беше една стара, мръсна риза, An old, dirty, holy pair of T-shirt. стари, An old, dirty, holy pair of pants. стари, мръсни, с дупки An old, панталони holy pair of sneakers. и стари обувки. Nobody wanted to pray with the little dirty boy. И никой не искаше да се моли с малко мръсно момченце. So nobody did. И никой не го направи. But that night, all by myself. Но тази вечер там самичък. And I can't explain this theologically, so don't ask me. И не мога да обясня това по теологски начин, така че не ме питайте. But that night, all by myself. Но тази вечер там самичък. I really felt for the first time in my life that somebody cared about me. Аз наистина почувствах за първи път в живота си, че някой се грижи за мен. That man that picked me up off the street, този човек, който ме взе от улицата, he's a nobody. той е един никой. He's not a preacher. Той не е проповедник. He never went to Bible school. Никога не е ходил на библейско He works училище. in a machine shop in St. Petersburg, Florida. Работи в Сан Петербург, Флорида, в един магазин за машини. We've talked a lot over the years. И през годините сме говорили много с него. And I asked him, I said, Dave, what were you thinking when you stopped and picked me up? И аз съм го питал, Дейв, какво си помисли, когато ме видя и спря? He said, I saw you the first day, and I didn't think much about it. Той каза, видях те първия ден, но не си мислих много за това. He said, when I saw you sitting in the same place the second day, I thought it was a little strange. И той каза, когато те видях да седиш на същото място в втория ден, си помислих, че има нещо странно. But he said, when I saw you sitting in the same place on the third day. Но каза, когато те видях на същото място да седиш третия ден. You ready? Готови ли сте? He said it was like it was just an instinct to stop. Той каза, за мен беше все едно инстинкт да спра. Do you know how many people drove by me those 3 days? Знаете ли колко хора минаха с коли покрай мен тия 3 дни? Lot. Много. You know how many people walked by me? Знаете ли колко хора минаха пеша покрай мен? More. Повече.
So out of all of those people in those 3 days that went by me, you know how many people stopped? И от всички тия хора, които минаха покрай мен тия 3 дни, знаете ли колко спряха? Just one. Само един. Because it's always one, isn't it? Понеже винаги е само един, нали? We're going to be talking a lot about that this week. Ще говорим много за това през тази седмица. I'm sure glad he didn't have to pray about what he needed to do. И съм много щастлив, че той нямаше нужда да се моли за това какво да направи. He didn't have to pray about it. Той не се помоли за това. За какво трябваше да се моли? I was a little boy that nobody wanted. Аз бях едно малко момче, когото никой не желаше. My mother didn't want me. Моята собствена майка не ме искаше. But one man stopped. Но един мъж спря. And there's 20,000 in Sunday school just in New York City today. И само днес има 12 000 деца в неделното училище в Ню Йорк. Because a long time ago, понеже преди дълго време, one man stopped. един мъж спря. This thing is going all over the world. И това нещо сега върви в целия свят. Амин. Because one man stopped. Понеже един мъж спря. He said it was an instinct. Той каза, че беше инстинкт. Why do you think I still drive the bus, folks? И защо мислите, че аз все още карам автобуса, хора? Now you know, don't you? Сега знаете, нали? Because every week when I drive my bus in New York, you know who I'm picking up now, don't you? Понеже всяка неделя, когато карам автобуса, вие знаете кого взимам в него, нали? Picking up me, man. Взимам себе си, хора. See, that's what keeps it real. Това е нещото, което пази реалността. Затова аз винаги карам автобуса. The shepherd sees the lamb caught in the jaws of the lion, and it's like it's just an instinct, he just moves. И овчарят вижда агнето падат от черепите на лъва и като инстинкт той просто се задвижва. He doesn't know what he's going to do when he gets there. Той не знае какво ще направи, когато стигне там. When I went to New York 20 years ago, I had no idea what I was doing. Когато преди 20 години отидох в Ню Йорк, аз въобще нямах представа какво ще правя там. For 5 years with a man named Tommy Barnett. За 5 години работех с един мъж, който се казва Томи Барнет. We used to live in Iowa. И живеехме в Айова. Do you know what Iowa's like? Знаете ли какво е Айова? Yeah, some of you do. Някои от вас знаят. I hear you. Чувам ви. I went from Iowa to New York City, folks. И аз отидох от Айова в Ню Йорк Сити, хора. Ти глуп ли си? Are you nuts? Глупав ли си? How do you get trained to go to New York City? Как биваш обучен да се преместиш в Ню Йорк In Сити? 200 years of American history, folks, this has never been done. Not ever, not once. Nowhere in the United States. За 200 години американска история никой не го е правил до сега, никой в You don't get щатите. trained to do that. Ти не биваш обучен да правиш такива неща. I'd love to tell you God called me to New York. Бих искал да ви кажа, че Бог ме е призвал в Ню Йорк. Because that's the right thing to say. Понеже това е правилното нещо да се каже. God never called me to New York. Бог никога не ме е призовавал в See, Ню most Йорк. of our folks don't do anything unless God calls them. Повечето хора не правят нищо, докато Бог не ги призове. That's why they don't do anything. И затова не правят нищо. Because they are waiting for... Понеже те чакат. Därför att de väntar på go to Africa. Гласа ни в Африка. The audible voice. Глас, който може да се чуе. See, to me, the need is the call. А за мен нуждата е призива. If you see a need and you can fill that today, that's the call of God for you today. Ако ти видиш нужда и можеш да я снабдиш, това е призива за Бога за теб днес. Това е призива днес. I'll take it one step further. Ще взема още една крачка напред. This will bother some of you. Това ще притесни някой от вас. It's my gift, remember? Това е моят дар, помните ли? God never even called me into the ministry. Бог дори никога не ме е призовавал в служение. Now I pastor the largest Sunday school in America, but God never called me into the ministry. Аз пастирувам най-голямото неделно училище в Америка, но Бог никога не ме е призовавал за служение. What's up with that? И както казваме в Бруклин, какво искаш да кажеш това? Не се превеждай, дори не се опитвай. What am I saying? Какво казвам аз сега?
The need is still the call today, folks. Нуждата все още е призива днес, хора по целия свят. I didn't know what I was going to do, but I got tired of people saying it couldn't be done there. Аз не знаех какво ще правя, но бях уморен да чувам, че нищо не може да се случи там. The shepherd just moved, and he runs over, and he grabs the leg of this lamb. Вчера просто се задвижва, той отива и хваща единия крак на агнето. He's trying to pull it out of the jaws of the lion. И се опитва да го издърпа от челюстите на лъва. И се опитва толкова упорито. Толкова упорито работи върху това, He pulls the leg of the lamb off. че измъква крака от агнето. Now see, when I visualize this in my Christian mind, И когато аз виждам това в моя християнски ум, I thought, okay, that's a good thing. He tried. аз си мисля, окей, това е добре, той поне се опита. Добро нещо. That's very Christian. Много е християнско. Let's make an attempt. Let's try to do something. Ние просто пробваме, нека се опитваме да направим нещо. Нека да получаваме няколко месеца. We don't want to make a long-term commitment. Ние не искаме да правим дългосрочни посвещения. But we'll do something nice. Но ще направим нещо хубаво. Americans are famous for that. Американците са известни с тия неща. I hate to admit I'm an American when I travel overseas. Мразя да признавам, че съм американец, когато пътувам през океана. That's why I don't say much. I just Затова не говоря много. so nobody recognizes what I am. Старая се да се държи устата затворена, да не познава никой какъв съм. You know, it's like what Americans do with Thanksgiving. The American holiday Thanksgiving. Все едно в деня на благодарността, това, което американците правят тогава. They feed the homeless people on Thanksgiving. Те хранят бездомните в деня на благодарността. Why? Защо? What are those guys going to do the other 364 days? А какво тия хора ще правят в останалите 364 дни? Let's feed them on Thanksgiving. Нека да ги нахраним в деня на благодарността. It's that stupid American mentality. Глупав американски менталитет. See, we don't do it for them. Ние не го правим за тях, виждате ли? We do it for us. А го правим за себе си. Because that's a nice thing. It makes us feel good on Thanksgiving, doesn't it? Понеже това е нещо хубаво и ни прави да се чувстваме добре деня на благодарността, нали? See, it's nice. Det är trevligt, det är bra. And in my Christian mind, when I was trying to visualize this, I'm thinking, okay, he tried. He made an attempt. He tried to do something. That's good. В моя християнски ум, когато аз виждам тази история, аз казвам, добре, той се опита да направи нещо, това е нещо добро. But the thing is dying in front of him. Но животното умираше там пред него. It looks hopeless now. Изглеждаше безпомощно в този момент. You want to talk hopeless? Искате ли да говорим за безнадежността? Would you like for me to talk about that? Искате ли да ви говоря за безнадежност в известно време? I can talk hopeless, folks. I can talk that one all night long. Мога да говоря цяла вечер за See, безнадежността. I live in a place that for years was called hopeless. Аз живея в място, което за години е било наричано безнадежно. No, it wasn't hopeless. Не беше безнадежно. They just didn't have any hope. Те просто нямаха надежда. And there's a big difference between the two, isn't there? Има голяма разлика между двете неща, The нали? gospel is what brings the hope. Евангелието е това, което носи надеждата. But see, when you get into a situation and a place that looks hopeless, sometimes that's enough to kind of discourage you, isn't it? Но когато ти влезеш в ситуация или място, което е безнадежно, това би могло да те накара да спреш, нали? You usually carry these pictures here, and I know some of you aren't going to be able to see these. Аз обикновено нося тези снимки със себе си. Не знам дали вие всички ще може да ги видите. I want to go to you. Искам да дойда при вас, при тази камера тук. Because I want you to get some on this. Искам да покажеш These are just някои some от тях. pictures I keep of some of the kids in my Bible. Това са снимки на някои от децата, които пази в Библията This си. boy right here, Den här, Това he's 10 years тук, old. han är 10 år тя е gammal. 10 годишна. Току-що я He погребахме. died of AIDS. Han dog av Умря AIDS. от спин. You want to talk about hopeless, И folks? искате да говорим за I безнадежност. can talk hopeless. Аз мога да говоря за безнадежност цялата вечер. That's what they talk about when they talk about our place. И за това говорят те, когато говорят за нашето място. Here we go. Okay. All right.
This little girl right here. Това малко момиченце тук. If you look at this, and I'll have these pictures with me if some of you want to look at them in the next couple of days. Аз ще държа тези снимки със себе си, ако искате, може да ги видите тези дни. Лявото й око е повредено. The man that is living with her mother hit her in the side of the head with a piece of wood and messed up her eye. Мъжът, който живее с майка й, е ударил с пръчка, с дърво по лицето и така унищожил окото й. И сега се опитваме да го оправим. Това малко момиченце, тя се вози в моя автобус, тя е на 9 години. Умира от спин точно сега. These kids are paying for a sin that they never committed. Тези деца плащат за грях, който никога не са извършили. They got the virus at birth, now they're living with it. Те получават вируса при рождение и сега живеят с него. You ever just sit in an AIDS baby ward and just hold the AIDS babies? Седяли ли сте в болнично отделение, където са родени деца болни от спин и държали ли сте такова дете? This is Chris. He's my assistant bus driver. Това е Крис, той е моя асистент шофьор. We were on the way to the church, and he usually sits right up here next to me. He said, "Pastor Bill, I think I'm getting sick." Веднъж пътувахме към църквата, той седи до мен обикновено и той каза: "Пасторе, не се чувствам добре." I pulled the bus over and I got him off the bus. Аз спрях автобуса и го пуснах да влезе и той повърна. But he was throwing up water. Но повръщаше вода. И аз си помислих, малко странно е. Казах си: "Крис, какъв е проблема?" И знаете, тия деца не искат да ти кажат какво става. Той каза: "Нищо, добре съм." Казах: "Какво става?" И той започна да плаче. And he said, "I'm just hungry." And he said, "I've been drinking a lot of water the last couple of days, but I'm just hungry. I haven't eaten anything." И той каза: "Просто съм гладен. Пих много вода тия дни, но просто съм гладен. Не съм ял нищо за няколко дни." I said, "How long has it been since you've had something to eat?" И попитах: "Колко дълго не си ял нищо?" He said, "I think maybe 4 days." Той каза: "Мисля 4 дни." I don't know if any of you know what it's like to be hungry. Не знам дали вие знаете какво означава да бъдеш гладен. I have a deformed rib cage right here because I had rickets from malnutrition when I was a little boy. Аз имам деформирано ребро тук, понеже страдах от недохранване като малко момче. I know what it's like to be hungry. Знам какво означава да бъдеш гладен. I got him back on the bus. Качих го обратно на автобуса. Got him to church. Заведох го в църква. And there's a little store right across the street. И от другата страна на улицата има един малък магазин. And we made him a sandwich. Направихме му сандвич. And I didn't think much more about it because that's really not all that unusual there. И аз не мислех твърде много за това, понеже това не е нещо необичайно там. But as I was driving the kids home that day, но когато карах това момче вкъщи същия ден, аз спрях пред неговата сграда, за да го пусна да си ходи. Той се наведе към мен. He said, "I want to thank you for that sandwich, Pastor." И каза: "Искам да ти благодаря за този сандвич, пастор Бил." He said, "That's the best sandwich I've ever had." Той каза: "Това е най-добрият сандвич, който някога съм ял." И тогава той потупа по джоба си така. He said, "I'm saving the other half of the sandwich for the rest of the week." И той каза: "Запазил съм си половинка от сандвича за остатъка от седмицата." He said, "I sure love you." Той каза: "Наистина те обичам." И аз също те обичам. Now, if you want to talk hopeless, I can do that. Ако искате да ви говоря за безнадежност, мога да го направя. И когато стигнеш до момента, в който си помислиш, че е безнадежно, най-лесното да направиш в този момент е да си заминеш. Така ли? Понеже защо да се обикаляш? Ако е безнадежно, тогава просто се заминавам. Но овчаря не прави така. Той се връща втория път. Защо прави той това? Ако изглежда безнадежно, защо той се връща? Не мога да докажа това. Но може би това е свързано с сърцето. Може би. Той се връща втори път. Аз още един крак и се опитва да направи нещо.
Sometimes you just don't always know what to do you? Някога ти не знаеш точно какво да направиш, I нали? didn't know what to do when the two little preschool girls at one of our sidewalk Sunday school sites. Аз не знаех какво да направя, когато две от малките момиченца от нашето неделно училище. I noticed they were always really dirty. Забелязах, че те винаги са мръсни. They lived in a homeless shelter. We had Sunday school at the shelter for the homeless people. Те живееха в един приют, имахме в неделното училище приют за бездомни хора. And then the one week we went there, the girls were gone. И когато отидохме там една седмица, тези момиченца си бяха си минали. И директорката на приюта ни каза, че тези дечица са били взети от властите на Ню Йорк. Властите ги бяха взели от майка им. The mother had never washed them, never gave them a bath. Майка им никога не ги е къпала. And some cockroaches had crawled up into their nose and laid eggs. И хлебарки бяха влезнали в носа им и бяха снесли яйца. This isn't Africa or India I'm talking about here, folks. И сега аз не говоря за Африка или Индия, This is the United States of America. а това са Съединените американски щати. Now you want see, and man, I wish I could put this over to you guys. I really do. Наистина бих искал да мога да ви предам всичко това. Sometimes you just don't know what to do. Понякога просто не знаеш какво да направиш, понеже това те изтощава. That's why some days I can do this and some days I can't do this very well. Затова някои дни мога да правя тези неща, някои дни не мога да ги правя толкова добре. That's why I'm not the kind of guy that just chit-chats. I'm not a chit-chatter. Затова не съм човек, който просто приказва, не съм такъв човек. So if it gets to that point, why would you go back if it's that bad? И стигаме до въпроса, защо да се върнеш, ако са толкова безнадежни нещата? Това е интересен въпрос, нали? He goes back, he grabs another leg. Той се връща, още един крак. Опитва се да направи нещо. Не знае точно какво. He's trying so hard, and he pulls off a second leg. И толкова упорито пробва, че издърпва и втория крак. Two legs gone now. Два крака са заминали сега. See, it was nice when it was an instinct. That was very Christian. Беше хубаво, когато беше инстинкт, беше много християнско. Pretty unusual when he went back the second time when it was hopeless. To me, that was very unusual. И беше доста необичайно, когато отиде втори път. За мен това е доста необичайно. But if he goes back a third time, но ако той се върне трети път, once the lion is finished with the lamb, в момента, в който лъвът свърши с агнето, guess who the lion's going to turn on? Познай към кого ще се обърне лъвът. Ще се обърне към овчаря, нали? So if he goes back a third time, така че ако той се върне трети път, it may mean a personal sacrifice. Може да означава и лична жертва. And that, my friends, и това, приятели, is where the line is drawn. Там е мястото, където преминава границата, нали? See, it's nice when you just want to do something nice. Хубаво е, когато искаш да направиш нещо хубаво. That's pretty Christian. Доста е християнско. Little unusual when you go back, even when it looks like there's nothing much more you can do. Малко необичайно е, когато се върнеш, дали когато изглежда, че няма какво толкова да направиш. But when you talk about the sacrifice, но когато говориш за жертвата, now you're in a whole new ballgame. Сега ти влизаш в съвсем ново измерение. Would you like to talk about the personal sacrifice for a while? Бихте ли искали да поговорим за личната жертва за известно време? How much time you got? Колко време имате? You want to see the scars? Искате ли да видите белезите? Мога да ви покажа белезите. I can show you what happened when I got in the street fight a couple months ago in Thailand. Мога да ви покажа какво се случи, когато се набърках в борба на улицата в Тайланд. Когато родители продаваха децата си по $250 на дете.
And I was sent there by some Christians from Ireland. Бях изпратен там от християни от Ирландия да се опитат да видя какво могат да направят за ситуацията. И това е на юг от Бангкок. Аз стоях там извън един вход на един блок. And I see this man taking this little Asian girl. She's maybe 8-9 years old. И аз видях един мъж, който взе едно малко момиченце на 8, може би 9 години. And I know we have a mixed audience here. I'm not going to embarrass anybody. И знам, че имаме тук смесена аудитория. Няма да притеснявам никой. Но видях как този мъж взе там момиченце и влезнаха в една стая в дъното на коридора. И когато чух това малко момиченце да започне да крещи, може би не трябва да кажа това, но ще го кажа. Някой от мъжете ще разберете това. Аз почти убих човека веднъж. Не се гордея с това. Но така са нещата. Знам, че има лъв и за мен. Граница, която аз не мога да прекрача. И когато чух това малко момиченце да крещи, исках да отида там. Но човека, който ме заведе там, ме хвана и ми каза, че не трябва да отивам там. И вие знаете, че в такъв момент това би могло да вземе и живота ти. И аз стоя извън тази сграда там. And I'm wondering, how are you ever going to explain to that little girl? И се чудя как би могъл да обясниш на това малко момиченце why her mother sold her to that man. Защо майка е продаде на този мъж? Now, if you got an answer to that, you tell me, because I don't know, man. Ако имате отговор, кажете ми, аз не зная нищо. You want to talk about the sacrifice part? Искате да говорите за тази част за жертвата? I was the one that picked up our first lady bus captain who was raped on top of one of the buildings in New York City. Аз бях този, който взе нашата шофьорка от върха на една сграда, където беше изнасилена. Това беше сграда от 15 етажа и асансьора беше развален. I carried that woman down 15 flights of stairs. И носех тази жена надолу по 15 етажа. We're both covered with blood. И двамата бяхме покрити с кръв. And you explain the will of God to her. И ти й обясни Божията воля. Or you find your assistant pastor dead behind the church on a Sunday morning. Или ако намериш своя асистент пастор мъртъв зад църквата в неделя сутрин. This ain't TV, folks. This is real life. Това не е телевизия, хора. Това е истината. And then, you know why my eye droops like this? И знаете ли защо моето око трепери? This is all black, all this black skin. I have no feeling on this side of my face. Аз нямам чувствителност на тази страна на лицето си. Бях ударен с сухото по време на опит за кражба. И те щупиха бузата ми, щупиха и вредните ми зъби. And I ended up with a blood clot behind this eye. I was totally blind for 3 months in this right eye. И 3 месеца бях сляп с това око, понеже имаше съсирек от кръв от очната ябълка. Това е дълга история. Нямаме време да влезем в нея тази вечер. Аз бях готов да прекратя служението. Това не е голямо свидетелство, но така бяха нещата. Try to remove the blood clot surgically, then try to put my eyeball back in. Щяха да ме водят по болница, да махнат с операция очната ябълка, да махнат съсирека и след това да върнат очната ябълка на мястото й. Аз просто бях уморен. Видели ли сте някога просто уморени? И бях готов да напусна. И сутринта, в която бях готов да си замина, когато се събудих, когато отворих очите си, аз можех да виждам добре из двете си очи. Как се случи това? Някой ти положи ръце ли? Не. Някой те помаза с масло ли?
Не. Sometimes it comes down to the last minute, doesn't it? Понякога нещата стигат до последния момент, нали? Den sista stunden. Most of our folks never see the miracle because they never stick around long enough to see the miracle. Повече от хората не виждат своите чудеса, понеже не остават достатъчно дълго, за да видят чудото си. Sista sekunden. You stick around long enough. Ако достатъчно дълго чакаш, God comes. Бог идва. You say, I can't see it. Ако казваш, не мога да го видя, I ain't asking you if you can see it. аз не те питам дали можеш да го видиш. Аз ти казвам. You hang in there. Стой там. You want to talk about the sacrifice? Искате ли да говорим за жертва? Maybe a little bit later we'll do some. Може би малко по-късно ще говорим повече. But he goes back a third time. Но той се връща трети път. Now why would he do that? Защо прави това? And in a last vain ditch effort, И в своя последен безнадежен he опит, reaches over той се протяга and he pulls off a piece of the lamb's ear. и извърпва част от ухото на агнето. Now why would he do that? Защо прави това той? At a risk of his own life? Рискувайки собствения си живот, Knowing he couldn't save the thing anyway? знаейки, че така или иначе не може да спаси животното, He tries to pull off a piece of the ear? той се опитва и извърпва част от ухото му. Why would he do that? Защо прави това той? Maybe you need to ask yourself that question. Може би трябва да зададете този въпрос на себе си. Two legs, Два крака and a piece of an ear. и част от ухо. If you've ever read the biography of David Livingstone, Ако някога сте чели биографията на Дейвид Ливингстон, you'll know what I'm going to tell you now. ще разберете какво ви казвам сега. If you haven't, Ако не сте я чели, you ought to. трябва да я направите. It ought to be required reading for every Pentecostal person. Трябва да бъде задължително четиво за всеки 50-тен човек. Everybody thought he was a nut. Всички мислеха, че той е луд. He was part of a Baptist denomination over here in London. Бил е част от баптистката деноминация в Лондон. They said, you're crazy. И са му казали, ти си луд. You don't need to be over there in Africa. You need to come home. We need you here in London. Няма нужда да си чак там в Африка. Имаме нужда от теб тук в дома. Върни се в Лондон. Знаете ли какво той им казал? My heart's in Africa. Той казал, сърцето ми е в Африка. Nobody ever understood that. Никой не го разбрал. Even when he almost got his left arm chewed off by a lion, he still wouldn't come home. Дори когато почти лявата му ръка била изядена от лъв, той не се върнал у дома. You know how he died? Знаете ли как умрял той? You know where they found him? Знаете ли къде го намерили? He died in a hut in a rainstorm. Умрял в една колиба в буря, дъждовна Out in the буря, middle of the jungle. посред джунглата. Two of his converts were with him. Двама от неговите обращенци били с него. They wired back to the denomination in London. Те пратили телеграма до деноминацията в Лондон They said, your man's dead. и казали, вашият човек е мъртъв, ще го погребем тук. But then the whole picture changes. Но тогава цялата картина се променила. This is denominationalism at its finest right here. И това е деноминационализъм. The denomination wires back and says, you can't bury him there. Деноминацията се обадила обратно и казала, не можете да го погребете там. He's one of ours. We want to bring him back to London. We want to give him a hero's burial. Той е част от нас. Ние трябва да си го вземем в Лондон. Трябва да го погребеме с почетно погребение. Не е невероятно как стават нещата. Когато правиш нещо за Бог, ти си луд. But when you die, но когато умреш, they write books about you. Те пишат книги за теб. They name schools after you. Наименуват училища на твое име. That's what we all have to look forward to. I can hardly wait. Ние всички това и чакаме. Аз едва чакам за това нещо. You know what I'm saying? Разбирате ли какво казвам? The Africans wired back and said, let us bury him here. We know that's what he would want. Африканците пратили пак телеграма и казали, ние трябва да го погребем тук. Знаеме, че това е което той би искал. 3 дни по-късно отговора идва. Деноминацията казала, изпратихме кораб да дойде да го вземе. Ще го погребем в Уестминстърското абатство заедно с кралските особи.
About 3.5 weeks later, the boat docked down by what is now the country of Mozambique. След около 3 седмици и половина кораба акостирал в това, което е днешен Мозамбик. If you've ever read the story, ако някога сте чели историята, знаете. Аз съм споменал малко за това и в книгата си. Това толкова ме впечатли. Неговото тяло било подготвено. Но в нощта преди да го сложат в ковчег и да го сложат в кораба, за да отиде в Англия, двама от неговите обращенци влезнали в стаята, където било тялото му, отворили ковчега. Един от тях имал нож. Отрязали сърцето му от тялото му, сложили го в една чантичка. Следващия път, когато сте в Лондон, отидете до Уестминстърското абатство. Отидете в западния вход. И това е една голяма област, колкото цялата тази зала. Казва се Нейв. Там е погребан Чарлз Дикенс. От дясната страна са някои от кралските особи. Но в центъра, до пътеката, е надгробния камък на Ливингстон. Това е надгробния камък на Дейвид Ливингстон. Неговото тяло е погребано в Уестминстърското абатство. Но ако някога отидете в Танзания, в Африка, в северо-южния край на страната, до границата с Танзания и Руанда, има малко село, което се казва Багамоя. И в покрайнините на това село има едно дърво. И на това дърво има една малка дървена табелка. Аз бях там последния път, когато бях там. И малката табелка казва: под това дърво е погребано сърцето на Дейвид Ливингстон. Неговото сърце винаги е било с нас. И сега ще бъде с нас завинаги. Как тези хора знаеха да направят това нещо? Как знаеха? Може би, когато имаш пастирско сърце, хората просто го виждат, нали? Не е нещо, което можеш да обясниш. Не можеш да го обясниш. Но когато е там, хората го знаят. И сега големия въпрос за Бил Уилсън. Това е големия въпрос за тази година. Колко дълго мога да продължавам с това? Миналата година имах туберкулоза. Имах по-предишната година хепатит. Няколко сърдечни атаки. Удара, сърдечни удари. Така стоят нещата. И говорихме за Индия. Защо говорим за Индия? Защо се въвличам в улични боеве в Тайланд? Защо започваме неделно училище в Манила на бунището? Аз съм на 51 години, хора. И знаете ли какво? Прозорецът се затваря. Нали? Да, затваря се. Хората казват, трябва да позабавиш малко темпото. Как правиш това? Понеже когато е в сърцето ти, ти не го правиш. Колко дълго?
Ще видя дали все още го пази тук. Ще ви кажа това и след това ще излезнем от тук. В деня на бащата взимах децата за неделно училище. И на втората спирка на пътуването ми имаше едно дете, което се беше облегнало там на сградата и чакаше, и ръката му беше зад гърба му така. И когато живееш в Ню Йорк Сити и видиш дете, чиято ръка е зад гърба му, ти ще го наблюдаваш малко повече, отколкото другите деца. И аз просто го наблюдавах. Той се качи на автобуса. Той имаше нещо в ръката си, дойде до мен там, където седях, и се навежда към мен и обръща гръб на другите деца, за да не го чуят. И това е, което той държеше в ръката си. Цвете. Трябва да разберете, там където аз живея, няма никакви цветя. Той откраднал това нещо от някой. Не знам откъде го е взел, не го е питах, но го откраднал от някой. Той дойде и каза: пастор Био, той каза: знам, че си нямаш никой, но аз ти нося цвете днес. И той каза: искам да ти пожелая щастлив ден на бащата. И той каза: не знам кой е моя баща, но бих искал ти да си моя баща. И той каза: винаги си пази това цветенце. И помни, че те обичам. И знаете, през тези полети по цяла нощ, 23 часа след до Азия, и няма нито един човек в света, който да знае къде съм. И седя в този вонящ хотел още една вечер. За 22 години съм пътувал всяка седмица, опитвайки се да подкрепям това служение. И това са много нощи в хотели, хора. Разбирате ли? И ти стоиш там цяла нощ, гледайки през прозореца. И се чудиш какво правя. И тогава вадиш това цветенце. Амин. И си спомняш защо все още караш автобуса. Какво ще направиш за Тайланд? Не знам. Но предполагам, че родителите ще продават децата си така или иначе. Така че просто ще отидем и ще ги купим. Ще ги сложим в ранчо, ще ги учим за Исус. Vi går och köper barnen. Och vi sätter dem på en farm. Och vi undervisar dem om Jesus. Why are we doing the thing in Manila? Защо правим нещата в Манила? When the kids are filled with parasites and worms. Когато децата са пълни с паразити и с глисти. Där deras kroppar är fyllda med parasiter och maskar. I guess somebody needs to do that, don't they? Предполагам, че някой трябва да направи това, нали? Ти гледаш по целия свят. И вътре в тебе нещо гори. Една от нашите сгради беше изгорена. Те се опитаха да ни махнат оттам. Два от автобусите ни бяха експлодирани с бомба, гръмнати с бомба. Наши хора са губили живота си там. Те могат да го изгорят дори днес. Правили са това преди? Няма значение.
Понеже когато се върна от дома от това пътуване, все още ще стоя на ъгъла на тази улица в Бруклин, Ню Йорк. И ще държа два крака и част от ухо. Понеже че това, което е в сърцето ти, къде ще отида? Старият човек каза, че съм имал пастирско сърце. Не разбирам всичко това. Може би някой ден ще разбера. Отче, обичам те днес. Знаеш, че те обичам. И аз се моля, Боже, сега в тишината на това място да ни помогнеш. Има хора тук. Боже, аз те моля точно сега да ни помогнеш да виждаме нещата по различен начин. И има хора на това място, които са имали пастирско сърце, но са го изгубили някъде. Помогни ни да го открием отново. И за тези, които никога не са го имали. Аз се моля това да е времето. Боже, нека погледнем отвъд малкия свят, който сме създали за себе си. Има едно малко момиченце в Тайланд тази вечер, който никога няма да разбере това. There's little kids in this city, and there's teenagers, and their moms and dads, and there are people that are waiting. И има малки деца в този град. Има родители, които никога няма да разберат това. И аз отново ти благодаря за мъжа, който ме взе. Аз се моля да го благословиш днес. Благодаря ти за него. Не искам да го изгубя. Помогни ни да не го изгубим. Живота е като монета, хора. Можете да го похарчите по какъвто си искате начин. Не можете да го похарчите само веднъж. И това е. Избирайте мъдрост. Амин. Избирайте мъдрост. Станете заедно с мен.
Нека да бъдем всички тихи пред лицето на Господа за момент. Ако Исус е говорил тази вечер, много ясно и много ясно. Нека да стоим тихи там, където сме. Нека да стоим тихи за момент. Тази вечер вярвам, че Святия Дух отмахва егоизма дълбоко от сърцата ни. Това, което ни прави да не обичаме ближния като себе си, но да мислим твърде много за себе си през цялото време. Ние чухме Святия Дух да говори ясно на теб тази вечер, на теб и мен тази вечер. Няма да си тръгнем от тук, преди да вземем качествено решение. Точно както чути преди, не Индия, не в Тайланд, не в Танзания, а тук в Упсала, в Стокхолм. Не това, което можеш да направиш утре или след 5 години за някой друг, или като събереш пари, или като имаш пари, или като си готов с образованието си. Но какво можеш да направиш днес? Не какво можеш да направиш за стотици хиляди хора на друго място, а какво можеш да направиш за един човек. Един човек, който живее до теб, когато трябва да вземеш време, към който не си се протегнал. Днес, но ако ти наистина се постараеш, ти ще можеш да се протегнеш към него. Има хора, които са поразени и са на ниско. Има хора, които са поразени и са високо. Има хора, които са поразени и са до теб. Аз съм уверен, че Святия Дух иска да отнеме егоистично поведение от нашия живот. Просто свири нещо. Уверен съм, че Святия Дух иска да го отнема от нас, за да може хората около нас да не са като дървета, а да са като хора. Всеки човек в Упсала може да бъде достигнат. Всеки човек около нас може да бъде посетен, ако искаме. Бог никога не е създавал гетото, Той е създал хората. И се изисква просто едно качествено решение в нашите сърца. Да не живея за себе си. Аз обичам Господ моя Бог с цялото си сърце и ближния като себе си. Може би има тук хора, които никога не са приемали Исус Христос. Преди ти и аз сме приели Исус Христос, ние сме живяли за себе си, мислили сме за себе си в този живот. Когато приемаме Исус Христос, ние правим избор. Или да живеем още за себе си, или да живеем за този, на когото служим. Исус не умря, за да бъдем ние християни, а и умря, за да го следваме, да се научим да го познаваме. Нека да наведем всички главите си за момент. Вярвам, че Святия Дух иска да те докосне, независимо какво минало имаш, какъв вид християнство защитаваш, какъв стил на живот имаш. Ние всички искаме да бъдем ученици на Исус Христос. Истински ученици на Исус Христос. Егоизмът прави сърцето ти непокорно и твърдораво. Божието любов, която изляза в сърцата ни, ни променя. И ни дава това, което Той даде пример тази вечер, Пастирско сърце. Дали е за 20 хиляди или за този, който живее до мен, който среща всеки ден. Ако Исус каже на теб и мен, спечели един, помогни на един, но не живей само за себе си. Не бъди само консуматор, бъди човек, който произвежда неща. Ако си преживял докосване в сърцето ти тази вечер, Бог не те осъжда, Той просто те очиства. Ако ти си усетил, аз също живея само за себе си. Живял съм винаги за себе си, винаги съм бил ядосан, обвинявал съм другите хора. Но сега се протягам към Божията сила. Тази вечер Святия Дух се докоснал до мен. И аз трябва да махна егоизма от тебе си, да живея по този начин.
Независимо дали той ще ме заведе в гетото или в градове като Калкута, ако ме заведе още или централна Стокхолм, няма значение, просто да отнема от мен егоизма и да ме доведе до хората около мен. И тогава Божията сила ще дойде. И тогава ще бъдем удовлетворени. Защото във всичко това, което чухме тази вечер, има друга страна. Човек става абсолютно удовлетворен, когато следва него. Дори външно да изглеждат трудно нещата. Ако това е което ти искаш, ако си сериозен в това, ако наистина искаш, ако искаш да кажеш, аз искам да следвам Исус по този начин, по който той каза, тогава вдигни ръката си и кажи, аз искам. Боже, това е което аз искам. Не знам какво ще стане, но аз искам. Аз видях нещо тази вечер. Ти се докосна до мен тази вечер. Ти виждаш моя егоизъм около моето бъдеще, талант, служение, моите дарби. Положи всичко долу. И кажи, Исусе, искам ти да ме използваш да докосвам други хора. И трябва да бъде тази вечер, да продължим и утре. Не само следващата година, а тази вечер аз се протягам към Тебе. Искам да живея от тази вечер по-различно. Ако това, което ти искаш, протегни се към небето, помоли Господа за благодат. Няма нужда да бъдеш сантиментален. Няма нужда да влизаш в религиозно чувство. Но бъди честен, Кажи, Исусе, помогни ми с това. Няма нужда от себе съжаление или себе презрение. Кажи, Исусе, помогни ми да живея като Божий човек на тази земя. Помогни ми да помагам на други хора. Помогни ми, Господи. Помогни ми, Господи, да не се предавам, да не живея за себе си, да живея за други, да не живея в християнско гето, а да се протягам към тия, които се нуждаят от мен. Помогни ми, покажи ми кои са те. И ми помогни да дам живота си и времето си на тия хора. Призови Господа сега. Призови Господа. Ти можеш да го направиш. Никой не може да го направи за теб. Ти можеш да го направиш. Ти сам можеш да извикаш. Сам можеш да търсиш Господа тази вечер. Защото Той те познава по-добре, отколкото ти самия познаваш себе си. Ти не правиш това, понеже някой проповедник ти е казал или ти е накарал да направиш това, а го правиш, понеже твоето сърце казва, това е което искам, така искам да живея, така искам да живея. И този Бартимей, той просто викаше, Сине Давидов, смили се над мен. Сине Давидов, смили се над мен. И тогава Исус спря. И тогава Исус го извика. Той викаше, така че викай, Сине Давидов. И той ще се смили над теб. Викай към Давидовия син. Исусе, Сине Давидов, смили се над мен. Исусе, Сине Давидов, смили се над мен. Смили се над мен. Помогни ми. Помогни ми. Изгори Святия Дух. Изгори егоизма от моя живот. Призовавай Господ там, където си.